Статистиката казва, че около една трета у нас от хората имат високо кръвно. Около 15 000 българи годишно получават инфаркт, а над половината от населението у нас има висок холестерол. Всички тези данни коментираме в деня, в който световната и медицинската общност се сеща за проблема с високото кръвно. Мой събеседник е доцент Светлин Цонев от Александровска болница. Здравейте и добре дошъл, доцент Цонев. Стряскаща е тази статистика. Аз я виждам годишно няколко пъти, когато се говори за сърдечно-съдовите заболявания, сред които и хипертонията, и България продължава да е сред страните с най-висока смъртност. Точно за това може би има смисъл от точно такива дни като днешния, които се празнуват от 2006 година. За съжаление, хипертонията не е само болест на възрастните хора, както повечето българи смятат. Известно е, че 40% от хората над 25 годишна възраст, забележете, имат високо кръвно налягане. За съжаление, продължава да важи правилото, че половината от тях ще разберат, че изобщо го имат, половината ще го лекуват, а половината ще достигнат таргетните стойности, т.е. правилното лечение, за което ние кардиолозите апелираме. Само късното диагностициране ли е причина за тази висока смъртност? Лошата профилактика, включително първична профилактика, т.е. преди изявата на първото сърдечно-съдово заболяване, лошата вторична профилактика, т.е. контрола на самото заболяване и повторната му проява, дори се говори за третична профилактика, която да облегчи хода на заболяването и да не се стигне до тежките осложнения. Те са инфаркт, инсулт, периферно съдова болест. Наистина ли в България все още няма адекватен регистър на пациентите с сърдечна недостатъчност, и ако тези цифри, които коментирахме в началото, са верни, то означава ли, че проблема е толкова сериозен, че сме в ситуация, в която сме изгубили контрола? За съжаление, в България няма точен регистър за почти всяко сърдечно-съдово заболяване, а мога да кажа дори и за редките болести, където пациентите са изключително малки. Това е основният въпрос. Ако трябва да решим един проблем, ние трябва да знаем с какво се сблъскваме. Регистърът е първата стъпка. Ако хипертонията е основна причина за тежки заболявания, включително и сърдечната недостатъчност, трябва да започнем първо от лекуването, проследяването на тези пациенти, защото пациентите с сърдечна недостатъчност, знаем, че всеки втори загива до 5 години от поставянето на диагнозата, т.е. вече е късно. И това не е защото няма адекватно лечение у нас, заради късно поставената диагноза, или? Точно така, и заради лошата профилактика, защото в България разполагаме с най-съвременните медикаменти, дори с най-съвременните девайси, т.е. устройства, които могат да помогнат на слабото сърце да функционира. Прочетох в много и различни статии, че солта и газирането са нещата, които ескалират всички тези процеси, за които говорите. Ще спомена паметта на професор Торбова, която за първи път така честваше този ден на хипертонията. Бяхме направили едно общо проучване, в което всеки втори българин сули преди изобщо да е опитал храната. Газираното също, тези напитки са напитки, които покачват кръвното налягане, особено използвани в ежедневието. Българският хляб дори е поне три пъти по-солен, отколкото хляба в Западна Европа. Тоест нашата храна е с изключително лош състав. И това можем отговорно да го кажем, така ние медиците. Виждате резултата. Къде да остават фактори като затлъстяване, като застоял начин на живот? Може да кажем, че българин, освен че е в топ 10 по отношение на затлъстяването, една статистика, на която наскоро попаднах, е, че българските юноши и деца са в топ 3 на най-затлъстелите в Европа. Тоест това е поколението, което очакваме да има осложнения, включително и хипертония, която твърдо е свързана с затлъстяване. Хванат на време проблема с високото кръвно, може ли да бъде овладян до степен, до която той абсолютно да не влияе върху здравето на човек? Ние кардиолозите стъпваме на едни клинични проучвания, които са с десетки години проследяване на стотици хиляди пациенти, и твърдо резултатите показват, че добрия контрол на кръвното налягане, което включва не само медикаменти, включва промяна в начин на живот, повече физическа активност, храненето,
Всички тези промени могат да ни предпазят от инсулт, инфаркт или други съдови осложнения. Тоест, в голяма степен това е отговорност на всеки един от нас. Здравето е първо отговорност на всеки един от нас, на всеки индивид, и след това ние, лекарите, можем само да помагаме. Казахте, профилактиката е особено важна. По отношение на сърдечно-съдовата система, колко често, има ли златно правило, човек трябва да посещава кардиолог така контролно? Това, което е известно, че първо трябва човек да се самонаблюдава още от ранна възраст. Второ, ако имаме пациент, който е над 18 годишна възраст, той трябва поне веднъж на 2 години да си измери кръвното налягане. Дали това ще се случи при профилактични прегледи, или ще се случи някъде в, дори и в аптеките има такъв достъп. Ако се измери по-високо кръвно налягане, той трябва да започне да се проследява от специалист. Т.е. след 18 годишна възраст, всеки от нас трябва поне на 2 години да си измери кръвното. И ако има високи стойности, да бъде профилактиран и лекуван, ако се налага. Като казвате, че в България разполагаме с всичко най-модерно, което медицината може да предложи. Твърдо, включително и с добри апарати, които позволяват точно измерване в дома на пациента. Нещо, което Европейското дружество апелира, това са стойности, които могат да ни водят по-точно в нашата диагноза за артериална хипертония. Като говорите за медицина на доказателствата и доклади, аз видях няколко големи проучвания, които казват, че изключително много хора по света, не само в България, не знаят, че имат проблем с кръвното си и така живеят. По някакъв начин са се адаптирали към всичката тази симптоматика. Това до какво води? Това е точно така. В моя кабинет влизат пациенти с кръвно 180 на 100, които дори не усещат и казват, че се чувстват абсолютно добре. При мен попадат включително и спортуващи хора под 40 годишна възраст, които също имат абнормно високи стойности на кръвното. За съжаление, те се адаптират към тези стойности. И до първия инцидент, който може да бъде и фатален, говоря за инсулт или инфаркт, не знаят, че имат високо кръвно налягане. Точно за това ние, лекарите, апелираме към първична профилактика. Т.е. да се посещават личните лекари, ако е необходимо и специалист, и да се следи кръвното налягане. Месец май е обявен точно за месец за измерване на кръвното налягане. Добър призив, с който да завършим този разговор. Благодаря ви за участието и се надявам, че поне всяка година ще стават все повече хората, които са малко по-отговорни към здравето си. Още веднъж ви благодаря, доцент Тонев. Така завършва предаването днес. Пожелавам ви спокойна вечер. Сега е ред на централните новини по България ОНР и прогнозата за времето.